Здрасти хора, аз съм Емо, при мен е Савестър. Сега ще ви покажа на Майнкрафт къщата си. Ще я видите колко е готина на Майнкрафт. Става да видите. Сега е го къщата, чакай. Къщата. Ея, виж колко е готина. Всичко с стъкла. Дори има ферма. Сега ще я видите. Чакайте малко да си взема айрон кирката. Ей го айрон кирка. И сега. Виж къде е фермата. Всичко развалих, засиям. Какво да правя, не знам. Така. Да ви кажа хора, така се играе на Майнкрафт. Кой искате? Който знае да я играе, да играе. Който не знае да я играе, кажи да. Его стъпалата, да си взема меча, стъпала. Отивам за прасето да го бия. Ще го бия, Ела тук прасенци. Взимаш месо. Ще хапваш месо? Да. Сега съм гладен да си взема храна. Къде са храните, бе? Няма, бе. Его е една храна. Аз купая, бе. Тук знаеш ли какво ще си слагам? Тук тако. И тук ще го направя с така. Така. Дръвца ли са ти? Да. Го хора. Така се играе от Майнкрафт. Тук ще направя, как ми казваха, такова нещо, никой да не го бара, да не влизам. Така ще го направя. Къде го слагам? Аз съм как ми кажете. Така се играе Майнкрафт. Не е като глупачки. Виждате ли хора, как се играе на Майнкрафт? Така, като човек се играе. Става тъмнико. Отивам да спа. Го легло, всичко има. Го горния етаж, ще ви покажа. Горния етаж. Хайде малко да сложа факли. Тук е една факла. Тук. Хора, виждате, на горния етаж ще слага. После ще слага. Както виждате хора, така се играе Майнкрафт. Дървешън. Както ви казвам, тук нямам толкова неща. Ще слага. Аз много факли има, бе. Виж малко много факли. Бати факлите. Малко стъкла. Аз много има, бе. Поренци не ми трябва да съм гладен. във фермата.
излезам дървото, къде е дървото е? Его. И така хора, така се играе Майнкрафт. Както ви казвам, Майнкрафт е сложна игра, да играем, който е знае. Играй, хора, правим сега. Ама е така се играе на Майнкрафт. Е така. Виждате хора как правя от тука. Виждате хора. И така се прави. Като човек. Смисъл ако. На теб не ти пука. Да ме чувам. Его хора. Ей така. Никой да не влиза. Който никой не знае. Няма да играе. Кора правим си. И така се играе Майнкрафт. Сложна игра. Просто да ви кажа, това е моята... това щупа. И така, и така. И така, и така. И виждате какво става. Я да го видим. Я да го видим как става само. Яко става. Да. Така, само да го направя, да го направя. Да го направя, да го направя. Виж. Уби го с пръста си. Ще ми отцапате ли? Къде е, бе? Ето. Това е хора. Това е, няма как. Така. Виждате ли как се играе на Майнкрафт? Майнкрафт е сложна игра, както ви казвам. Майнкрафт не е чак толкова хубава игра. Ама пак се играе. Да си направим настройките максимум. Ще го направим максимум. И его хора. Това е Майнкрафт. Не. Слиза. Да. И виждате хора, направих го вече. Няма как да се притеснявам. Не знам, оле, светята забравих. Още малко ще го забравих. Никой не може вече да подмие го светаницата, дето я направих сам самичък в училището. Така е хора. Госпожата ми се кара, ама какво да правим сега? Ще я играем. Да я направим хубаво. Кажи. Може да правим нов епизод, не знам. Може да го направим на Zombies Play. Zombies 2. Може да го направим. Нали така хора? Порчица, нали? Така.
И тук ще фана. Няма как. Няма да стане. Нали ла? Да. Хубаво стана ли ла? Ага. И как да ти го кажа... Дори тук забрави. Дори тук да го направи така. Да прави къщата, бе, брат, от тук някой да не гледа Барни, защото ще му чупя мутрата, ще му чупя. Отвътре, Дела, отвътре не огън. Ама не сложи факла, бе. Да, питай да те оплашва, се запали и после ще погоря. Толкова старане и дах. Как го е? Тая игра е сложна игра. Аз много я харесвам, но вие ако я харесвате, влезте на нашия сайт и погледнете. И да влезем вътре, да я видим как стана. И яка стана, бе. Виж колко. От тук ама ще влезат. Тук, така и така. И нето едно зомби не може да влезе. То може да го чуи, само не може да влезе. Както ви казах. Хора, чао за сега. Ако искате да погледнете, влезте на нашия сайт, погледнете. Чао за сега. Айде, довиждане.